Чакай, аз не виждам нищо, бе, брат. Абе, снимай към водата, бе, Барт. Снимам. Снимам, в момента прави клип. Мите, не си, ти си отгоре, виждаш ли къде влачиш? Там си отгоре, влачи го отгоре. Както виждате, уважаеми зрители, направо не е за верване. Колега, снимай, колега! Снимам, бе. Снимай, че това е май топарлак. Добре, не знам, тегло ли малко, обаче не е за верване. Тук е, Лъчо, снимай, бе, бата, снимай. Снимам, бе. Хубаво. Снимай, бата, че аз съм първия, бата, как ги разнемат тия прималки, бата. Леле. Снимай, Лъчо. Я да им брой ли, братчето? Снимай внимателно. Така. Дай е тук. Вите, чакай да правим видео, бе. Дори да се откачи. Не, тя се ушива много добре. През това. Лъчи, снимай долу, клекни долу. Чакай да... Аз не мога... Вите, минете нека назад да виждам аз какво правим. Няма да лови, просто тя ще я тръснем. Дори се откачи, не ме интересува. Както виждате, уважаеми зрители, 19 см липско работи на смърт. Така, Лъче, само обърни камерата към мене. Вите, седи нека да не... Та няма да пускаш, тя е за отдома. Снимай, тя не може да се откачи, спокойно куките са на смърдва, аз съм ги това. Ето, уважаеми зрители, направо не е за верване. 19 см липско... Чакай, това не е хубаво. Ето, уважаеми зрители, 19 см липско, не по-далеч си, колега. Не, искам да хвана примамката, бе. Брой ли броят? Аз знам как да снимам. Точно, нали? Ето, както виждате, това нещо току-що, секунда само да загаса мотора, защото много бръмчи. Току-що опуснахме водата, заснехме, не, седни. Стой, бе, по-далече малко. Току-що пробвахме примамката. Няма да паднеш. Седни само долу, тия вогледа Стой, да държи така извадя. Стой, бе, дева, малко. Както виждате, добре, слушайте ме малко сега. Току-що пробвахме примамката с колегата Митко, заснехме видеото. По-далече, колега, снима. Това се вижда. Това е 19 см липско Savage Gear, както може да забележите. Първо пускане в водата на водоем, няма да споменавам кой, където има много малко популация на бяла риба и даде моментален резултат. От тук нататък няма да говоря, сами се убедите тази година тези примамки какви риби ще ловят. За сега ви казвам чао, може да снимате горе-долу и дължината на бялата риба, която ще направим една съпоставка с шишето с вода. Колега, снимай така отблизо. Ето, както забелязвате, литър и половина вода. Това спокойно мога да се каже, че е добра солка. Довиждане и до нови срещи до след малко. Ай, стоп да натисна.